Край. Ужас! Изкуственият интелект вече ще оставя невидима следа върху всичко, което създава. Включително и текстовете. Минали времето на писането на дипломни работи с изкуствения интелект. Всички студенти и всички ученици в този момент ви прецакаха жестоко. Заради кодекса на добрите практики относно прозрачността на генерираното от изкуствения интелект съдържание, прието от Европа, всички AI модели са задължени от 2 август тази година да маркират съдържанието, което създават. Gemini вече го прави, следващите са Anthropic и следващите ще бъдат OpenAI. Какво означава това за вас? Сега, защото знам, че има много ученици, които в момента ме слушат и които си пишете всичко с изкуствен интелект. Това означава, че като напишете нещо с изкуствен интелект и ако го предадете електронно на вашия учител или професор за студентите, той със сигурност ще може да разбере дали е написано от изкуствен интелект или не. По какъв начин ще се разбира? На изображенията ще има watermark, както прилага Gemini. На текстовете обаче ще има определена поредица от предпочитани думи, които ще бъдат закодирани вътре в текста и които ще доказват с много голяма сигурност, че този текст е създаден от AI. Има някои варианти да се скрие това, че се използва изкуствен интелект, говорейки за писане на текст. Това ще го обясня в следващото видео за абонати на моите приятели. Ще ви споделя как може да заобикаляте това да бъдете засечени, че сте използвали изкуствен интелект.